И как ще действа да минете с тази багажа, да всъщност е в неделя. Да, гара да не се плаща. Минава през най-високия мост на Европа, който се намира до град Милао. На 663 метра надморска височина съм в момента. Колоните стърчат поне още 100 метра нагоре. Сериозно съоръжение. Да. Защо да не сме? Трябва да сме, щом сме минали през Термон Фернан, през града, трябва да сме минали от тук. И сте. Аз разясняваме за камерата, защото го пуснах и да го запиша. Да, се обажда през много. Няма значение. Не. Не.